библиотека, да, на иврит, друго. Но, добре, момента, който каза за боговдъхновеното, когато го пише апостол Павел, това, има ли тогава Нов Завет вече окомплектован, готов? Ами, да, когато апостол Павел пише писмата си към църквите, вече е имало Нов Завет, защото Новият Завет по принцип започва от кръщението на Йоан и минава през кръста, в смисъл такъв. Ако те разбирам правилно, целият Нов Завет като книга вече го има при кръщението на Йоан. Не, слушай ме. В кръщението на Йоан, там се презентира Новия Завет, представя се. Да. Защото пророкът Йоан, който е най-великият от пророците, предава Стария Завет, го предава в ръцете на Исус. Той поема Стария и го приключва на кръста, за да постанови новия. И след, там при кръщението е обявен новия, обаче е потвърден на кръста. След възкресението, когато вече е пролята свещената кръв на Исус. Да. Но това е интересното, че когато се пише това нещо, всъщност не е имало Нов Завет. Сиреч, Стария Завет е боговдъхновен. Ами, Старият е боговдъхновен, ама нали знаеш, той е за евреите, той не е за нас. Да.